Продължаване. Когато ти кажат уважавай, ти ще уважаваш. Като ти дават и ти ще даваш. Като не ставаш и гледаш да става. В тая пуста слаба никой пари не дава. Този, който управлява, само обещава. Ма пара не дава, само се подиграва. Иска цялата държава да работят без пари, ама така не става. До кога ще седим, стотинките за хляб ще броим. Време е да се съюзим, в една редица да ги наредим и да гърмим, докато не остане нито един. Ариве, няма ко да ги бавим. Като се съберем, бързо ще се справим, много бързо ще ги оправим. Мадафака, влизам с качака, отварям си вратата, стрелям с автомата, ратататата, ебал съм ги в устата, ще му вкарам една лопата, ще пани на земята, ще гледа той луната, ще му взема цялата заплата, ще хукна към брата, мадафака и мадафака, аре чао, аре чао, вземи той фатал брутал, свежанка съм, но добре съм се наспал. Рано съм станал, среми до обяд съм въл срал и съм въл продал.